Значи този протест е пети за България, но в момента е общо европейски. Подкрепят ни много държави в Европа. Като информация, протестът ще протече мирно. Къде ще тръгне, в колко часа? Пред нас в Сливен ще бъде началната точка в 13 часа, 15 май. Ще започне в градската градина, ще се съберем, ще видим колко души ще дойдат и вече тогава ще решим с гражданите, ще се съобразим с тяхното мнение и ще има блокади. В Сливен или в страната? Ние в Сливен сигурно да, и за страната предполагам. Смятаме да направим малко по-ефективни протестни действия този път. Имаме намерение да запушим няколко улици, надяваме се полицаите да не ни пречат прекалено много. Този път мотото не е на ниския стандарт на живот. Решихме малко да разширим мирогледа. Имаме определени искания, които сме поставили пред правителството. Ще ги поставим наново, нали? Най-важното е примерно повишаване на минималната работна заплата в дългосрочен план. Примерно да кажем тази година да се повиши до около 350-400 лева. Оттам нататък да започне всяка година на всеки 6 месеца да се повишава с около 60 до 100 лева минималната работна заплата, като така според нас плавно ще се дигне стандарта на живот. Съответно да се повишат малко пенсиите на пенсионерите, да се оправи здравната система и няколко други искания, които ще ги заявим, нали, на протеста.